Така. Скъпи баба и тате, моля ви се, елате да ме спасите, защото един вашага ме открадна, бабе, разбирате? Е така, значи аз се върва по улицата, накрая някой ме започва устата и накрая се озовах някоя мишенка. Аз се озовах на някаква пионка. Представете ли си, като пионка се озовах. Направо не мога да ви обясня. И направо ще припана тук. И така, и аз, нали, знаете, ние сме нещо закъсали с парите и така. Да, моля ви се, елате да спасите. Как да те спасиме? Просто елате тук при една сградички. Тук не виждате отзад колко да е сградички. Скъпа, нищо не виждаме. Просто елате, като съобщете в полицията, аре! Как правят богатите? Мамо! Кажи, мамо. Ко стана с парите? Аре, нали щохме да ми давате джобни? Къде си, ма? Е тук в един диско бар. Тук си понясвам. Що не може ли да го понясвам? Да си взела разрешение от нас? Не съм взела, малко. Това да се самоубия тук направо да пукна? Или нещо проблеми ли имате с мене? Не бе, я не ми повишайте малко лекенце такова. Я не ме наричай лекенце, бе. Аре, чао, че мога да те понасям повече. Аре. Най-възпитаните деца на света. Ало, мамо. Да, скъпа. Искам да те питам, тук съм с приятелки. Може ли да отида с тях на дискотека? Да, разбира се, момиченце. Щом питаш, винаги ще те пусна. Много ти благодаря, маменце. Да знаеш, че днеска нали годишнината с тебе и тата? Да. Ще ти купа някакъв подарък и на тебе и на тата, защото тя година специалах парите, всички джобни и сега ще купа някакви неща за вас. Добре, много те обичкам, миличко. Хайде, чао. Чао, маменце, обичкам те, айде. Как правят бедните? Моля ви се, бе, дайте ми паричка, че нямам. Дайте ми паричка, че нямам. Дайте ми пара, че немам за хляба. Дайте ми пара, че немам за гърнула. Дайте ми, моля ви се. Дайте ми пара ми, дайте. Моля ви се, ще пукна тук на пода. Моля ви.